Предходната лекция достигнах до ето това състояние на моя сайт. Какво направих? Оформих заглавната част, направих тези две знамена да работят, като съответно българското знаме сочи към индекс файла, а английското знаме сочи към индекс English, който в момента аз нямам, но ще имам малко на по-късен етап. Другото нещо, което направих, е да направя менюто да работи. Менюто имам в случая 3 бутона, те могат да бъдат малко повече или да се намалят, но по принцип се приема, че начало и логото сочат към един и същи, към една и съща страница, а това е именно индекс HTML. Винаги трябва да има място, откъдето потребителя да се върне в началото. Какво има в моя сайт? Ако трябва да го обясня, освен това, което казвам до тук, имаме една зона, в която ще се опитам днес да направя своето слайдшоу. Съответно, имаме една зона, в която разказвам за себе си. Примерно, ако беше реалния ми сайт, тук щях да сложа някаква моя снимка или снимка или картинка на мои неща, които съм правил. Щях да опиша кой съм, накратко, какво се занимавам, какво владея, без да изпадам с изключителни подробности, тъй като за мен смятам или планирам да поставя своята автобиография и вече там по-конкретно ще посоча своята информация, която искам да дам. Тук в тази зона отделих едно място, където мога да споделям някаква информация, направих си футър, съответно неща, които може би изпуснах от оригиналния сайт, там се спомням, че тук имах няколко бутона, които сочат към социалните мрежи. Тези бутони мога да ги сложа и ето тук горе, евентуално и тук в самия край на менюто, т.е. менюто малко да го изтегля към логото. За сега няма да го слагам, но добре е да има и такива връзки към социалните мрежи, които да сочат към профилите, които имате. Било то в LinkedIn, Facebook, Pinterest, Instagram и така нататък. Ако обаче имате някаква дейност в тези профили, споделяте някаква информация, нещо, което ви прави професионалист, тъй като работата в интернет, наличието на собствен сайт, на участието в различни социални медии, профил в YouTube и канал в YouTube съответно, може да бъде използван много успешно от всеки един професионалист, когато работи, тъй като това е най-лесният начин да достигнете до някаква аудитория, която е свързана с хората, които ви познават, а с времето, когато създавате съдържание, защото не е важно наличието на собствен уебсайт. Важно е съдържанието, което създавате с този уебсайт. Така че ако някой остава с впечатление, че след като се направи своя уебсайт и вече ще тръгнате едни потребители, които ще гледат уебсайта му, ще започнат едни запитвания за оферти, това не се случва. Както вие, ако се замислите, не посещавате всякакви сайтове и сигурно ако ви задам въпроса колко сайта на дизайнери или художници или хора, които бихте евентуално искали да наблюдавате, с които да работите, сте посетили в последните, да кажем, 12 месеца, ще се окаже, че този брой не е толкова голям. Така че, когато си направите свой уебсайт, основното предимство е свързано с това, че може да поставите информация, която вие може да редактирате, т.е. да създадете с някакви статии, да си направите примерно в менюто още една секция, да наречете новини, в новини да слагате различни неща, които са свързани с вашата дейност, с ваши публикации, линкове към публикации. Трябва да знаете, че примерно ако направите някаква публикация и пишете статия и я публикувате във вашия сайт, то през социалните мрежи може да посочите тази статия, а в социалните мрежи може да посочите линк към статията, т.е. да направите така нареченото кросовър споделяне и по този начин да се получат множество връзки към вашия сайт и от вашия сайт към други сайтове,
тъй като това е едно от нещата, които най-много се цени от търсещите машини, когато претърсват, те именно тези неща гледат. Друго важното нещо, което гледат търсещите машини, това са текстове. Фактически в картинката може да напишете всичко. Може да сложите логото си. Примерно аз съм написал Камен Узунов дизайнер, обаче може би, ако никъде в текста не напише, че съм дизайнер, никой няма да ме открие като такъв. Може би тук горе, където съм написал в тайтъл, отново съм си написал имената и съм написал, че съм дизайнер. В крайна сметка би могло да доведе до някакво откриване, но това трябва да е специално някой да търси Камен Узунов дизайнер и съм убеден, че ще бъда намерен в университета и по-малко в моя личен сайт, който бих публикувал. Другото нещо, което направих, това е да поправя шрифта, тъй като по-подразбиране, когато поставих някакъв текст в сайта си, той беше с черен цвят и с шрифт, който е с серифи. Съответно, имам места, където моя текст е на тъмен фон. Ще е добре да си направя свой собствен стил, с който да окажа, че тук в тъмната част, в тъмната зона, публикувания текст ще бъде с бял цвят, за да може да бъде четим. Тоест, когато създаваме нашия сайт, трябва да се стремим той да бъде максимално разбираем и четим. Тоест, тук не е необходимо да поставите някакви цветове, които, примерно, да го поставите в някакво сиво, примерно с ето това сиво. Защото, ако си спомняте, в предходната лекция коментирах стандартното меню, което направих, и когато го използвах и тук долу, в линка, който сочи към Copyrights, евентуално в случая съм поставил mail-то kamenuzunov.uni.rusebg, беше тъмно, когато застанех върху него ставаше светло. В случая аз направих промени. Как стават тези промени? Ами чрез използване на CSS стилове. И фактически аз си създадох един свой собствен стил CSS, MyCSS го наименувах, поставих го в папка CSS. И какво направих в този CSS? Предефинирах така наречените линкове. Когато искам да предефинирам нещо, примерно искам да предефинирам body, искам да предефинирам A, в случая A без точка е предефиниране на съществуващ стил. Когато зададете някакъв нов стил, той трябва да бъде с точка и A. Примерно в случая A меню имам и A-link. Като A-link го използвам, за да създам някакъв текст, който е с черен цвят и съответно, когато застанат над него, става с някакъв примерно син цвят, 13 пиксела. Оказах, че принципа на дефиниране на стилове, които стилове могат да бъдат за абсолютно всичко, което човек се сети в работата в веб дизайна. Фактически тук съм си дефинирал текст 13 пункта черен и текст 13 пункта бял, като съм задал съответно шрифта, цветът, размера на шрифта и текст декорейшн, което тук може да бъде свързано с задаване на примерно underline, зачертан, т.е. задраскан и така нататък. Но всички тези неща малко по-късно ще ги посоча откъде може да черпите информация и как се правят нещата. Защо? Да кажа важни неща за CSS. По принцип CSS може да се дефинира и в HTML файла. По принцип дефинирането на CSS става по подобен начин, по който предходния път, ако се сещате, дефинирах или копирах JavaScript, който използвах при заместването на картинките. Сега не го използвам в този момент, но аз няма да го изтрия този JavaScript. Фактически ето тук започва, се изписва вместо скрипт, се изписва стайл, отваряш так, затваряш так, стайл и всичко това, което изписвам в MyCSS по начина, по който съм го изписал, може да бъде изписан вътре в самия
HTML. Аз лично препоръчвам, независимо колко е сложен сайта, винаги CSS да бъде дефиниран в външен файл. Дори да имате само един стил, който сте дефинирали, е добре да бъде в CSS файл описан и извикан чрез този ред, където казваме link, href, CSS, my CSS. Обясняваме какво е. Фактически може да го копирате от всякъде и да укажете къде се намира вашия CSS. Фактически CSS, ето това CSS и наклонена черта my CSS, отговаря на мястото в сайта ми. Фактически, когато не напиша името на папката, аз изписах CSS и казвам отвори файла my.css. Какво се случва, ако сте допуснали грешка с, примерно, ето напиша CSS 1. Кажем, допускам някаква грешка, нямам такава папка. Когато се върна в моя сайт и го презаредя, фактически ще загубя всички стилове. Де факто тогава разбирам, че няма стиловете, нещо съм се объркал. Това може да бъде сгрешен файл или сгрешен стил. Хубавото нещо на CSS е и на HTML, че когато сгрешите, се зареждат нещата по подразбиране. И по този начин сайта ви няма да се щупи генерално, но все пак е хубаво всичко да бъде окей и да бъдете убедени, че това, което правите, е както трябва. Така че това е за CSS. Малко по-късно ще коментираме неща, свързани с CSS. Сега искам да направя следното нещо. Тук сложих една картинка. Фактически ще я отворя в нов раздел и ще покажа какво представлява. Аз се изрязах от моя Photoshop. Там имах три картинки, които бях изкопирал от оригиналния темплейт. Сега обаче тези картинки искам да ги направя да се движат. По принцип мога да направя да се случи абсолютно същото нещо, което се случи в оригиналния сайт, което се включва. Въпросът е, че там нещата са малко по-сложни и единствено, ако някой от вас пожелае да направи точно този начин на работа, т.е. когато кликнете върху някои от задните картинки, те да застават отпред, ще се опитам да ви помогна да го използвате. В случая, тъй като не искам да загубя много време, ще покажа как се правят слайдшоу. Ако се спомняте, в сайта на катедра дизайн и на специалност дизайн, има едно слайдшоу, което с колежката, която прави дизайна, поставихме. Като идеята на слайдшоутата е много семпла. Идеята е да се сложат няколко картинки, които да се сменят. Брой на картинките е препоръчително да не бъдат много големи, тъй като първо те се зареждат и в кеша на потребителя на компютъра и трябва да бъдат свалени. Така че изборът тук беше до 6-7 изображения, като направихме така избор, че в различните менюта, в някой примерно в портфолио дизайнери липсва този слайдшоу, като примерно в начало и в публикации имаме абсолютно еднакви слайдшоута, а в новини е различно, като това беше направено с определена цел. Това слайдшоу е дефинирано чрез JavaScript, като в ето тази зона съм освободихме място, извинявам се, с някакъв размер. Съответно подготвихме картинките с подходящия размер. Съответно имената на хората, които имаме възможност, които са си направили свой собствен профил в сайта или имат собствен сайт, сме сложили линк, ето примерно когато застанете върху конкурс за дизайн, бихте могли да отидете в самия линк или да посетите портфолиото на някой от тези хора. Фактически ще покажа днес как можем да инсталираме JavaScript. За голямо съжаление, не толкова за голямо съжаление, колкото технологиите се развиват и примерно ако преди десетина години използването на JavaScript беше един от добрите начини да направим подобно нещо, в момента нещата са променени. Разработи се нов стандарт на HTML кода,
и чрез HTML и CSS може да се направят подобни неща. Но за тези от вас, които биха проявили интерес как се използва JavaScript, защото JavaScript тук е използван като слайдшоу, т.е. слайдшоу е буквално демонстрация на изображение, то в, примерно в портфолио, ако отворим, тук е използван друг JavaScript. Това е така наречения Picture View, който когато кликнете върху някакво изображение, сработва, в случая не сработи, но нямам идея защо не сработи. Би трябвало да сработи, може би не беше заредил всички изображения. Нека да кликна на някакво по-кратко портфолио, тъй като все още се зарежда и може би още не е заредено до край. Да, това е причината да не работи. Ще кликна само върху промишлен дизайн, надявам се да се зареди достатъчно бързо, за да ви покажа как работи Picture View. Примерно кликвам върху изображението, отваря се Picture View, картинките могат да се превъртат, съответно тук се изважда информация, свързана с автора, по дисциплина, форум образуване, 2007 година, Траян Димитров, следваща картинка. Това е общото портфолио, което имаме в сайта на специалността и това е един от начините, който може да бъде използван, за да отворите картинки и да ги показвате. Тоест, имаме малки картинки, които са тук. Когато кликнете върху тях, се отваря по-голяма картинка и тази по-голяма картинка ви позволява да я разгледате. Това Picture View също се получава чрез JavaScript. По принцип във вашия сайт, когато правите вашето портфолио, е напълно достатъчно да поставите само някакви картинки и някакъв пояснителен текст. Може да няма пояснителен текст, но това е по-добро да се направи, ето примерно, когато застанете върху някакво изображение, целият текст, който се е събран, ето тук около картинката е показан, се показва и като така падащ прозорец. Така че аз ще покажа как може да се използват слайдшоу и ще се опитам да го имплементирам. Знам за едно слайдшоу, то е слайдшоуто, което е използвано в сайта на Катедра промишлене с дизайн. Ето това е SlidesGC, сайта се казва. Тук пише, че SlidesGC е твърде стар и вече не се поддържа, но може да, да бъде свален. Ето от тук, когато кликнете върху Download, ще се отвори SlideGC, SlidesGC3, ZIP. Фактически, когато се свалят такива файлове, съответно те биват с всички елементи, които са ни необходими. В случая те са дали някакъв пример, който е различен от този, който ние ползваме. Тук са описали кое как се слага, как в HEIST се слагат някакви линкове и съответно скрипта, който работи, съответно тези скриптове, които се извикват, и тук в, имаме ето този това извикване на картинки, като обращението на към картинките към някакъв сайт. В случая ние няма да го направим с слайд. Съответно обясняват как може да се промени задаването на височина и широчина, съответствено стартирането от някакъв не първи първо изображение, но то не е необходимо. Navigation неща, които се слагат, padding object и така нататък и така нататък. Фактически аз го имам свален този JavaScript. Сега ще отида в неговата папка. Какво представлява той? Ето го файла. Копирам си го в моята папка Work, Website Work. И ето тук ще поставя JavaScript. Като идеята, помнете, че когато вие свалите JavaScript, то е нещо като готов уебсайт. Значи аз оттам трябва да се взима някои неща, които ще ми бъдат необходими за моя уебсайт. Така че ще разархивирам в една папка. Гледам да е в папка, не е тук, в този. Защото когато вляза вътре, ето, има още. Имам readme.txt файл, имам source и имам example.
Като екзампъл, това са различни начини, по които работят, примерно Basic Fade, Basic Slide и така нататък. Може да ги погледнете, като влезете. Тук има картинката и JavaScript. Съответно, като кликнете върху файла, ще отворите ето това нещо. Това са картинките, съвсем sample preview и съответно previous next. Може да го направите. Съответно, може да го оправите, да промените стила на тези слайдове. Отново ще се върна тук. For example, ще се опитам, примерно стандарт ще влязам, не съм сигурен дали работеше по същия начин, но ето го стандартния, ето ги точките тук долу и това са картинки previous back. Не е този слайдшоуто, което сме използвали в дизайн. Ще потърся в примерите playing, т.е. работи сам. Ето го, имаме отново, т.е. сменят се картинките, както е в ето този сайт, съответно с някакъв ефект, който се случва. Тук обаче, ако обърнете внимание, е премахнато съответно нямате Previous Next, има само ето тук ги има в като възможност. Не, тук отидохме в портфолиото. Извинявам се, мисля, че имаше възможност за смяна. Другата смяна е като кликните върху точките. Така че този е най-близко, който говорим за стандартно работещия. Бих могъл да си избера и някакъв друг. Тук имам Basic Slide Color Multiply. Да, не съм пробвал стандартния как е. Да. Ами може би този, който е Ply. Сега, много е важно, когато изберете някакъв хареса ви, не е необходимо обаче да копирате индекс файла. Индекс файла ще трябва да го отворите. Тук имате няколко неща. Имате CSS, имате фонт, имате Images, имате и JavaScript. Фактически тези папки ще трябва да ги копирате във вашия сайт. В Images са ето тези картинки, като ето това е бутоните, които се викат. Тях ще трябва задължително да си копирате. Тук имате самите картинки, които се отварят. Имайте в предвид, че те в случая са 940 на 529. Това е размер, който е достатъчен, когато правим нещо на широчината на нашия екран, но ще е добре да преправим нещата. Така че бихме могли да копираме тези неща всичките и да отворим индекс файла с Notepad, като тук най-важното е да кажем, че в Body имате ето тези неща, които фактически ето го описанието на слайдс. Съответно това Body ще трябва да бъде взето. Съответно имате слайдс A-Hover, A-Active, Color и така нататък описани. Съответно, след като приключите в стиловете, имате това са, да, това е отново стилове, които се описват, които трябва да изкопирате в или в MyCSS, или в съответно в някакъв друг файл. Тук горе имате някои важни неща, които ще трябва да си изкопирате, примерно ето фонт, имате някакъв шрифт, който е описан с CSS, самите извиквания на шрифтове. Имате ето тук шрифтове, които се викат. Фактически могат да бъдат викани и шрифтове, които са с разширение OTF, TTF. Предполагам, че това са различни формати за описание на шрифтове. Има и втори начин за викане на шрифтове, т.е. за трети начин за викане на шрифтове.
като първия начин е да използвате тези, които са стандартните и вървят с самия веб браузър. Втория начин е като ги поставите в папка, но самото поставяне и викане ще трябва да го видите как става от съответно от индекс, от CSS и така нататък, защото ако влезете в CSS, ето тук извикването на шрифтовете е описано, ето font face, обявява се font family, след това се казва къде се намира самия шрифт, оказват се няколко URL-ата в зависимост от различните типове, които се рендират, и ето тук е описан ето true type font, как се вика, примерно ако имате някакъв ваш някакъв шрифт, може да направите папка, да опишете неговото име, да окажете версията, формата и така нататък. И фактически ето това е font face, като след това се описва само това, не, това е за икони, описание на икони, как се викат, викане на шрифт и така нататък, и така нататък. Всички тези неща могат да ви бъдат от помощ. Но третия начин за викане на шрифт е като се използва така наречения Google Fonts. Има Google Fonts. Отваряте си Google Font, съответно има на кирилица. Много е важно да знаете, че когато имате някакви шрифтове, които са на кирилица, при всички положения те работят и на латиница. Но повечето шрифтове, които ги има в Google Fonts, са с руското описание на малките букви, т.е. малките букви са подобни на големите букви, но са намалени. Така че от тук бихте могли да си вземете някакъв шрифт, ако си харесате. Ето, примерно, искате да използвате този шрифт, кликвате върху него. Имайте в предвид, че в Google Fonts всички файлове, т.е. всичко, което имате като, като шрифтове, в почти 90% са безплатни. Примерно искам да използвам този за моя сайт, искам да изпиша някакъв текст с този шрифт, съответно ще си пробвам така на кирилица, да кажем девиза на Ниче, всичко, което не ме убива, не прави по-силен. Съответно мога да си намаля шрифта като размер, да го сложа в кавички. Да си поставя Фридрих Ницше и това мога да го използвам, ако ми хареса. Съответно, тук са описани графемите, описано е кой го е създал, как го е създал и така нататък. Ако използвам този шрифт, тогава ще трябва да цитирам откъде съм го свалил. От тук мога да сваля този шрифт. Фактически свалянето, ето го шрифта, zip, ще го поставя в папката, която имам уебсайт, Work. Ще го запиша този шрифт. Съответно ще отида в папката си. Фактически аз днес няма да използвам JavaScript, за да създам слайдшоуто. Ще използвам друг начин. Или по-точно ще заимствам от друг сайт. Но свалих и шрифта си. Така че бих могъл, ако желая, ето този шрифт, да го разархивирам също. Винаги разархивирам в папки, за да мога по-лесно. Така, тук има начин, по който самия шрифт е описан. Описани са правата, това, че сте съгласили. Самия шрифт, който сте свалили. Само за секунда, искам да погледна в тук, select this style, така, лиценз, така,
Сега обаче търся информация как мога да го извикам без да го копирам при себе си, тъй като аз го свалих и след като го разархивира, останах, че е TrueType фонд. Исках да ви покажа как се викат шрифтове от Google Fonts. Момент, само да потърся. Така, лицензът е безплатен. Да, това прехвърля лиценз. Избор на стила. Така. Ето го, викането. Да. Самия шрифт може да го викате директно от Google сайта. Става последния начин. Има линк, който аз трябва да си изкопирам. Това е извикването на шрифта. Ето, копирам го. След това отивам в индекс. Моя индекс е този, който беше на JavaScript. Трябва да се внимавай с тези неща. Влизам ето тук и го копирам. И фактически линк, HTTPC, фонт, Google, името на шрифта. И казвам, че е style sheet. Следващото нещо, което трябва да направя, да създам правила. Font Family. И само да погледна дали е да. Така. И вече, когато имам обявена Font Family, тук е обаче само курсив шрифта, а Font Family ще го обявя в MyCSS. Обикновено по-важните неща е хубаво да са по-отгоре. Въпреки че четенето на информация в MyCSS е, как да кажа, ако има повтаряща се информация, така, само че тук има някаква грешка, явно в момента, в който го изпиша, ще отида да погледна по-внимателно. Font Family Lobster. Да. Защо не бъде? Това е чрез извикване директно на стила. Само тук искам да погледна защо Font Family не се... Може би не съм копирал всичко. Точка запитай може би нямам. Добре, ще го вложа някъде. То ще си каже дали мога да го викам. Да. Казвам, че е ОК. Font Family. Не. Ето тук Font Family. Виждате ли го къде е? Примерно, нека да се направя така, аз сега ще го копирам тук, ще взема един текст, да кажем, в бял цвет искам да го направя. Ще го изкопирам след... ето тук, ще си взема този фонт. Ще го заменя, ето този фонт Family вътре, ще го заменя, Lobster Cursive. Цвета нека да бъде бял. Ще задам примерно 17 пункта. Декорация няма да има. Само че тук ще трябва да променя някои неща. 17 и ще напиша Lobster. Така ще се казва моят шрифт. Font Family. Викаме го. Цвета. Font Size. Text Decoration и така нататък. И сега ще използвам в индекс файла си да напиша онзи девиз, който имах. Ще стане последния начин. Направо ще си го изкопирам тук, където направих пробата. Вземам го и се връщам в Notepad-а, където ще потърся място да го сложа. Може би не където е Lorem Ipsum. Така. Това е картинката ми.
След това, ето тук ще го сложа. Ето така. Ще го запиша сега, само да го видим. Ще премахна ето този клас. Този параграф ще го премахна. Само чека ще го премахна, като отида най-отзад. След това натисна на Shift, отида на другия ред и премахна този елемент. Така. Сега ще натисна Enter. И тук ще натисна Enter. Въпреки, че случая, ако оставя 13 black, резултата ще бъде следния. Ето тук под Lorem Impulsum ще се появи всичко, което не ме убива, ме прави по-силен, Фридрих Ниче. Преминавам към извикването на този клас, който направих. Значи, първо ще го извикам. Ето така, текст, лобстър, с шрифта, който направих. Може би ще се окаже, че този размер няма да ми бъде много достатъчен. И така, следващото нещо, което ще направя, ето тук ще направя едно прекъсване, за да може Фридрих Ниче да слезе на следващ ред. И това става с BR командата. Break Row. Записвам тук. И би трябвало да имам вече нещо по-интересно. Само, че е с бял цвят. Размерът не ми е голям. Сега другото нещо, което ми е необходимо, примерно да го направя Align. И след малко ще покажа как става това нещо, но първо искам в MyCSS да ни е бял. Нека да бъде само Lobster 17 пункта. Тук, където е белия ми цвят, ще го направя 6. Ще го направя черен. Размерът беше малък, така че нека да го направя 25. Съответно, тук ще поправя на 25, но тези промени, имайте в предвид, не се случват автоматично, не се променят автоматично в индекс файла. Ще трябва непременно да отида там, където написах класа, да му кажа, че е така. И проверявам само дали съм записал на двете места. Ако не съм сигурен, натискам запис, връщам се и презареждам. Сори. Не трябва да е препращане и презареждане, но ето всичко, което не ме убива, ме прави по-силен. Примерно ме прави по-силен. Ще мине на нов ред. Ще стане последния начин. Отново ще използвам. Мога да ги напиша и на един ред. Това е пропуснах да ви кажа. Не е необходимо да вкарвам празни позиции. Само използвам тази команда BR. Така, следващото нещо, което ми се иска за този стил, но нека да видим крайния резултат. Ето всичко, което ми прави последен Фридрих Ниче. Ако искам, ще изпиша и цялото име, преценявам. Ако искам да направя align на шрифта, мога да използвам такива характеристики и да накарам шрифта ми да бъде да започва в дясно или само на този ред, където е името на човека, да застане в дясно. Всичко това нещо става с допълнителни опции, които могат да бъдат еднократни или пък да ги променя в самия CSS. Ще искам да използвам ето това синьо последно, което имах ето тук. Синьото ще го взема от ето тук, понеже не е цветът ми бял. Спомням си, ще използвам от меню цвета, мисля, че ето този цвят. И ще го сложа ето тук като цвят. Записвам. Ако ви трябват други типове, които са, т.е. самите вие знаете, че
примерно шрифта, който е regular, който е normal, е един. Ако искате да имате bold, трябва да извикате втори. Ако искате да имате italic, трябва да извикате трети шрифт, да извикате и така нататък. В случая, тъй като вече нямам цвят и нямам имам размер, но нямам цвят, не е необходимо да отивам и да поправям в индекс файла. Така че, презареждане и ето го моя девиз. Така, искам да направим това слайд-шоу. Какво ще кажа? В вебсайта ми, в Images, ги имам тези три картинки, си ги свалих. Те са с размер 636 на 480 и ще направя едно слайд-шоу. Как ще направя слайд-шоуто си? Ами ще използвам, мога да използвам JavaScript, това, което използвах, или да използвам ето този сайт за JavaScript, също е безплатно. Мога да се сваля JavaScript, да го настроя по този начин, по който е тук. Има различни типове JavaScript, тук са обаче без картинки, само с такива примери. Тоест, мога да се сваля JavaScript или да използвам неща, които са в сайта. Аз първо него ще отворя, той се казва v3schools.com и в него имам HTML, имам JavaScript, CSS, SQL, Python, PHP, т.е. всичко, което ми е необходимо, за да програмирам, да правя сайтове и така нататък. Да кажа, в нашия случай основните неща, които ще ни трябват, ще бъдат в HTML, CSS, евентуално JavaScript, ако имаме нужда. И тук има различни неща, които след малко ще се върна към тях. Единственото нещо, аз съм си отворил, примерно имам в как се прави в V3, ето тук V3 CSS, примери, които са дали хората. Имам слайдшоу, което бих могъл да използвам, то представлява следното нещо. Имам картинката, ето в тази зона. Съответно тук мога да напиша някакъв текст на бял фон. Имам картинка, която посочва вляво, дясно, т.е. мога да превъртам картинките, съответно мога да слагам текста си на различни места. Като за всяка една от тези картинки мога да сложа текст, мога съответно да го насоча. И те казват как става извикването. Извикването става с ето това нещо, Image, Class, My Slides. Примера е как се викат бутоните. Самия пример как изглежда. И обяснение на Java Script Explainer. Съответно, first, индексът се направи към единица да сочи и така нататък. Така че от тук бих могъл да взема JavaScript към картинките, за да мога да ги задвижвам. Тоест, независимо къде искам да направя своето слайд-шоу, в повече случаи се налага да използвам JavaScript. И тук имам едно друго слайд-шоу, което представлява следното нещо. Ето е картинката, 4 картинки, каза, че имам една от 4. Имам точките, т.е. прилича по начина, по който беше в сайта на дизайна. Ето е и картинката. Ще го покажа от тук как става, как работи. Така че на всяко едно място има Try It Yourself. Ако кликнете тук, отваря се нова страница. И тук са всички неща, които имаме. Имаме картинките, имаме указания, които са зададени. Съответно, тук всичко е направено в един файл. Т.е. аз ако взема този файл и си скопирам тези картинки и този файл го наименувам примерно слайдшоу, той би трябвало да сработи. Какво имам? Имам HTML, съответно някакъв обявяване на viewport, като съответно задаване на някакви негови стойности. След това имам някакви стилове. Имам box, слайдшоу контейнер, фактически от тук style до края, къде се намира стайл, мога да си създам, т.е. или да го оставя тук, това нещо, или всички тези неща да ги изкопирам в моя CSS, което аз ще направя, и ще се опитам да коментирам всяко едно нещо, което съответно копирам. Значи първото нещо ще се взема този мета, това е задължително, и ще го копирам в моя индекс файл в горната част. Искам да запомните следното нещо. Когато вие копирате някакви неща, някакви линкове, ако те са важни и работят, примерно ето тук имам този скрипт. За сега няма да го трия, но примерно на края
когато вече съм готов с сайта, ако преценя, че няма нужда от този JavaScript, ще го изтрия. Следващото нещо е, ще си скопирам този линк, защото той е важен, обявява нещо, което се казва Viewport и съответно му казва контейнт, какво ще съдържа в него. Ще вкара нещо с широчина, съответно е равна на устройството минус широчина, т.е. девайс, т.е. той прави едно изчисление за широчината. Ако ни хареса на по-късен етап, това нещо ще го махнем. За сега го слагаме, тъй като го има в примера, който имаме. Следващото нещо, ще си взема всичко между style, отварящ так и затварящ так. Някои от нещата тук са с звездичка. Съответно имаме описание на body. И съответно имайте в предвид, понеже body аз го задавам, може да се наложи да изтрия този ред, ако ми промени сайта. Но за сега ще копирам абсолютно всичко, знаеки, че това ще се случи. Така, всичко между затваряш и отваряш стайл, отваряш так на стайл, без стайл. Копирам го и отивам в моя MyCSS. Ето го тук и ще отида най-отдолу и ще си копирам всички тези неща. Като съответно по някакъв начин ще трябва да, примерно, ето имам слайдшоу контейнер, това е коментар, ще го сложа ето тук отгоре и ще го сложа ето така и по някакъв начин за по-голяма прегледност ще сложа ето тези знаци, това е равно, гледам да ни изтрия наклонена звездичка, наклонена звездичка, отварящ символ за коментар, тъй като иначе ще повредя нещата, които имам. Записах абсолютно всичко. Съответно ще прегледам някои неща, свързани с размерите. Ще търся някакви размери. Ето тук имам slideshow container. Той казва, че той е 1000 пиксела, съответно позицията му relative, margin auto. Описание на контейнера за slideshow. Следващото е, това са бутоните Previous и Next и съответно той казва Pointer, Absolute и така нататък. Може да се наложи обаче тези картинки да ги свалим Previous и Next, ако те не се викат, не се генерират от HTML кода. След това позицията на Next бутона, който може да бъде променен, дясно 0, Border Radius е 3 пиксела, ще ги погледнем тези неща. Това е когато застанем a hover at a black background color, за да добавя някакъв цвят, променя цвета на background, RGBA, описание чрез RGBA. RGB, това са червено, зелено и синьо, плюс предполагам осветеността, в случая, понеже е по-тъмен. Т.е. може да се правят степени на сивото от тук. Caption text, това е текста, размера на текста, ако имаме нужда. Number text, като описание, font size, font family и така нататък. Това са точките, dots, които са в долния край. Да не ги пропуснем, ето тези точки, тяхното описание. Това са стрелките, caption text е текста, който изписваме. Така ще изглежда по този начин, ако го използваме този caption text. След това активните и inactive, описание на fade, това е смяната на кадрите, секундите, за които става смяната. Съответно, продължаваме да описваме fade animation-а, това са няколко опции и малък екран за размера, previous next, ще го видим как работи. Интересното е, че сега записвам тези неща и когато се върна в моя сайт, ето тук, теоретично няма да имам абсолютно никакви промени. Защо няма промени? Защото изобщо не викам тези неща, които са описани. Не ми промени body, което е добре. Явно това body, което беше описано там, е свързано с самия слайдшоу. Ами продължаваме нататък. Връщам се отново тук, където ми е слайдшоуто. Само да видя. Трябва да, ето това нещо ми е необходимо. Изкопирах си тези неща. Сега,
ще отида в... Ето тук имам няколко Div Body. Имам Div 1, който съдържа в себе си, друг Div. И съответно някъде тук завършвам. Имам BR, което е свързан с... ето тези точки, тук ги викаме точките и съответно когато кликнете, той сочи към Current Site 1, 2, 3 и така нататък. И тук имаме някакъв скрипт, който ще трябва да запиша в самия индекс и приключвам с скрипта. Така че първото нещо, което ще направя е да взема скрипта. Този скрипт мога да го запиша навсякъде в моя HTML код. Така че, за да имам някаква разлика, ще го вложа в след Body. Копирам само скрипта. По принцип обаче може да бъде сложен и в края. Няма да обновявам в момента. Така че отивам в индекс, отивам най-долу и ето тук, където завършва между център, затварящ так и body, натискам Enter и слагам JavaScript. Когато сложите JavaScript, той започва с скрипт и завършва с скрипт. Това е нещо, което няма да бъде показано. Какво има в скрипта? Описани са, че започваме от индекс 1 и show slides, slide index, фактически slide index от 1. Ако искам да започна от 2, ще напиша 2. Съответно имам някаква функция, която извършва някакви дейности. Тук имам нарастване на символа, задаване на самата, това е n брой плюс, имам и в минус. И съответно тук имам функция показване на самите слайдшоу и всичко ето това нещо е написано от някого и ни е предоставено абсолютно безплатно. Записвам това нещо и отивам отново в сайта си и правя една проверка дали сайта ми по някакъв начин не се е счупил. Поглеждам началото, поглеждам края. Няма никакъв проблем, така както беше. И тук правя една много важна бележка. Когато използвате слайдшоу или някакви други такива функции, които вмъквате, трябва всеки път, когато вмъкнете нещо, да го проверите сайта дали не е счупен, дали не са ви изчезнали ето тези подмени, съответно линковите към които сочат, дали са окей. Всички тези неща, които правим, трябва да сме сигурни, че работят. И затова нещата ги правя един по един. Сега ще отида и ще си изкопирам останалата част, тъй като аз взимах почти всичко. Това са ето тези неща. Фактически, започвайки от ето този div, slideshow container, и стигайки до тук, края на този div, де-факто ние ще изкопираме визуалната част. След като я изкопирам, аз ще трябва да я сложа в моя сайт, на това място, където се намира тази картинка, която, ако си спомнете, ще трябва да я видя името, за да не сгреша. Отварям си, отивам в сайта си. И ето тази картинка, която застана с десен бутон и каже отвори изображение в нов раздел. Първо виждам, че се казва слайдшоу и 800x399. В този случай обаче това не е толкова важно. Сега, по-интересното, което ще се случи. След като изкопирам този текст, който взех, значи първо ще си потърся слайдшоуто. Ето слайдшоуто. То се намира ето тук. Фактически сега ще премахна абсолютно всичко. И имам широчината, имам височината. Сега се замислям дали... да кажем 400 ще бъде напълно достатъчна. Но първо да запиша без да слагам никакъв текст, да се върна в моя сайт, да презаредя. И ето тази зона се изпразни от съдържание. Нямам нищо. Сега ще си сложа онези картинки, които първо ще си сложа този текст, който копирах в паметта, но ще го направя последния начин. Ще отворя ето тук. Ще застана ето тук. Или може би в началото ще застана. И ще копирам всичкото това, което имам с дивовете. Ето ми моят TD-ите, което се отворя. Сега какво е интересното ми? Интересното е, че аз скопирах този текст, но реално той няма да работи. Защо няма да работи? Защото първо нямам
картинките. Съответно, ето го, натуре, широчина, височина и така нататък. Ето как се извиква, когато имам някаква картинка, която искам да използвам. Фактически това е де-факто първата ми картинка, това е втората, това е третата. След това тук се случват някакви с Previa с Next и тук става въртенето с дотовете. Нека да запиша. Реално няма да имам нищо, защото нямам тези картинки, които са Image Nature White JPEG. Но нека да видим какъв е резултата. Презареждам. Какво е важно? Имам Caption Text, имам едно трик, счупена картинка и съответно нещата да работят. Следващото нещо, което ще направя или трябва да направя, сега обърнете внимание, че тук имам някакво разделение. Ще трябва да си извикам картинките, а картинките ми се намираха, ето ги, Image 1, Image 2, Image 3. За сега нищо няма да правя, само ще взема Image 1 и няма да забравям, че се намира в Images. Връщам се ето тук и отивам при първата картинка. Ето е тази първа картинка, копирам тук. Сега следващото нещо, което ще направя, ще напиша Images с наклонена на страни. Той казва, че ще имам 100% широчина, т.е. картинката ми няма да бъде по никакъв начин деформирана, ако искам да я увлеча или намаля. Съответно, ако искам да пиша някакъв текст или да премахна, за сега ще оставя Caption Text да го има 2 и 3, ще си оправя само картинките, т.е. правя всички неща много бавно и внимателно. Копирам и поправям на 2. Ако не го поправя, ще сработи само с първата картинка. Аз искам да бъдат и трите. Записвам и се връщам в моя сайт. Презареждам. И ето ги моите картинки. Сега, какво се случи, понеже зададох White 100%, той взе моята картинка и е разпъна на 100%. Това обаче много не ми харесва. Преминаването е добре. Изчезнаха някои неща. Така че първото нещо, което ще направя, да се върна ето тук. И където пише Style White 100%, го изтривам. Т.е. няма да имам увеличаване на 100% по широчина. Само че трябва да бъда внимателен. Ще трябва да изтрия. Ето така. Така, може би на някакъв по-късен етап ще се наложи да подравня картинките, но първото нещо да премахна това 100%. Тъй като при 100%, независимо каква ми е картинката, така записах, връщам се. Презареждам. Когато презаредя, виждам, че нещата са окей. Това е тук вляво. Имам само първа картинка, втора картинка. Сега, понеже трябваше да се появи и този текст, т.е. не този текст, а тези бутони. Сега обърнете внимание това къде се намира. Ще трябва и него да го оправим. Картинката е добре, caption текста не е много добре. Това също не ми харесва и може би ще го махна. Преминаването е ръчно на това слайдшоу. Ще трябва да пресеня коя картинка искам да ми бъде първа. Съответно решавам да премахна тази номерация. Няма да я използвам. Сега, следващото, Previous and Next, ще трябва да си оправя мястото на Previous and Next. Съответно тук имам, когато натисна Previous, имам нарастване с намаляване с минус 1, когато натисна Next, увеличаване с 1. Съответно това е плюс слайд с увеличаване и намаляване. Тук са точките. Тук имам един брейк, мога да го махна.
тъй като този брейк премества картинките ми по-надолу. Ще погледна Caption, дали не мога да го променя по някакъв начин, но за сега ще се опитам да работя по този начин. Ако намаля сега Caption текст, ще трябва да му сменя цвета. Съответно, ще разменя картинките. Нека на първо място да ми бъде другата картинка. Примерно, разменям и местата. Това ще едно, бъде едно, това ще бъде две. Ще преценя дали имам нужда от Caption текст. За сега, какво мога да направя? Ще трябва да намаля малко размера на точките. И може би при намаляването на точките ще успея да премахна и ето тази линия. Съответно, ще трябва да променя цвета на Caption текст или да не го използвам. И най-важното е, трябва тази стрелка да си я преместя в най-ляво. Тази е в дясно и работи добре, но тази е в ляво. Ще трябва да ги настроя Next и Previous. Ще погледна къде са ми тези Next и Previous. Това е слайдшоу контейнера. Съответно, първата картинка. Така. Това са някакви... това са извикване. Ето, това е символа за извикване на Previous и Next. Съответно, ще трябва да оправя Previous и Next, да ги разположа като място. Добре, дайте да оправим първо Caption. Отивам в CSS-а. Какви грешки откривам? Caption текстът ми е с бял цвят. Съответно, ето извикването на този текст, number текст, цветът на картинката. Аз премахнат една от три, мога ето този number текст да го премахна, но не е необходимо, мога да го ползвам за нещо друго. Съответно, цветът ми на caption текст от тук мога да го направя да бъде, той е сив, ще го направя черен, 6 нули. Размерът ми е малко по-голям, 15, нека да бъде 13. Съответно, padding, мога да използвам намаляването на padding като средство за ето това прибиране. Ето го caption текст, черен, изписа се. Появи се картинката. Може би в моя случай, при положение, че не искам да пиша никакъв текст, може би ще бъде по-лесно, но все пак показвах ви caption текст как се работи. Той се намира обаче върху под картинката. Т.е. ако погледнем ето тук, да, в случай той е върху, някъде върху картинката. Добре. Да поработим още малко върху прецизирането на сайта. Нека да намалим тези padding, съответно bottom 8, ще ги намаля. Отдолу е на 8 пиксела, text align center, широчина 100. Сега, ако се опитам от тук да го вдигна малко, защото той е на 8 пиксела, нека да пробвам на 20 пиксела да... Дали ще отиде нагоре или надолу в картинката. Картинката ми. Да, повдигна се. Бих могъл да го кача в картинките и само ще погледна, тъй като с тъмен цвят. Да. Ако имам необходимост, аз считам, че нямам необходимост, така че в индекс файла ще се изтрия Caption, този div. Съответно, ще го премахна. Фактически това ще премахне само Caption. Презареждам. Ще трябва да вдигна точките малко нагоре. Може би трябва да намаля малко контейнера или може би трябва да намаля картинката, тъй като аз съобразих тези неща с моята картинка. Или най-лесното е да вляза ето тук, където описах и да кажа, че нямам No Tiling. Тъй като ето тази черна линия, която виждате, е началото ето тук.
започва повторение. Самия слайдшоу е разбутал нещата. Да се опитам да си оправя този previous елемента. Ще трябва да отида в My CSS. Добре, да потърсим previous next position point. Топ на 50%. Окей, широчина auto. Position absolute, padding 16, margin top, color white, bold, font и така нататък. Така. Тук викам position the next, обаче не виждам position на previous. Не го виждам. Добре. Ами. Потърсвам, но не виждам previous. Може би по-лесният начин да го потърся. Така. Previous имам. Previous hover. Това е когато застанете previous и next hover. Previous next text. Размера, да, дефиниране. Добре, значи ще трябва да се върна ето тук и да направя, т.е. ще трябва аз да си опиша или да погледна някакъв align position absolute border radius, така, user select null. Това е когато е първи, не може да бъде избран. Това е височината, широчината auto, padding, margin top, color weight, font weight. Добре, ще се опитам да го опиша. Сега фактически ще го изкопирам и би трябвало да го сложа върху previous. Така ще взема previous. Само ще отложа ето тук, нека да си остане така. Next previous бутон. To right, left. Ами ще пробвам ето тук вместо previous да му дам 0 и ще изпиша left. Така. Да видим резултата. Възможно е да не го преместя. Ето този символ да отиде вляво. Презареждам. Да, успях да го преместя. Сега е вляво. Сега, ако желая, мога да преместя стрелките малко по-навътре. Примерно от ляво и от дясно мога да дам едни 50 пиксела. Така че ще го направя. Left 50 и от right също 50. Записвам и презареждам. Т.е. всяка една стъпка, която правя, правя внимателно. Така, остава само да преместя точките малко нагоре или да си намаля картинките, като може би по-лесният начин е да задам височината. Но нека да пробвам с намаляване размера на точките и някои падинги, които ги имаме в, така, в самите елементи. Така, dot position. Ами нека да намалим. Ще започнем с намаляване на точките. Ще зададем 11-11. Background color, border и така нататък. Active dot. Това е смяната на цвета. Има нужда да променим цвета. Но нека да презаредим. Намалихме още. Да. Сега. Самите точки намалихме, но отстоянието не сме го променили. Така че ще търся широчина, височина, маржин. Може би ще трябва да се върна малко по-нагоре да потърся тези размери. Ще трябва да променя някои неща, може би в ето този контейнер ще трябва да потърся. Така. Box, sizing, border, boarding, font, family, vertana, my slides, display,
Image, Vertical Align, Middle. Така, в центъра е. Slideshow Container. Така. Ами може би е момента да отида и тази картинка, която имам, която използвам в като бекграунд в една от таблиците. Сега ще я потърся. Border. Търся таблицата. Така, background color. Table. Ето го. Този background image. Фактически мога да го опиша в някакъв като самия background, но може би е добре тук да кажа no repeat, което ще си го взема обаче вече от този сайт www.background, само да погледнем дали в слайдшоуто го взехме, така, слайдшоу images, background, само да погледна. Ето Lightbox, ако ви трябва, за да показвате картинките Image Gallery, като кликнете върху нея. Това може да си го направите по този начин, като преглед, съответно създаването, някаква мрежа с изображение, която може да разположите ето така, да ги сложите върху цяла страница, свързана с вашето портфолио, галерия като таб галерия. Съответно, когато кликнете върху картинката, тя се отваря отдолу. Така. Ами търся background, може би в HTML или в CSS, no repeat. Или направо да се напиша в Google HTML back. Само ще се извинявам, не с латиница. HTML back ground image no repeat. Ще трябва да задам да не се повтаря и така. И вижте къде ме изпраща. Директно в V3 School CSS Background Repeat Property. Съответно мога да отида и тук имам ето го. Мога да си опиша Background Image, Background Repeat. Yes. Това е когато искам така, да видя и какви характеристики има. Така, No, CSS, така, Browser Support. От кои се поддържа Background Repeat, Repeat X, Repeat Y, No Repeat. И как се описва в... Така, една картинка може да я направите, да е малка, с малък размер и съответно да има повторение. Когато не зададете никаква стойност, тя има повторение по X, Y и Z. Това е равносилно на опцията Repeat. Тук фактически са дадени съответните възможности. По принцип мен ме интересува да бъде no repeat и трябва да видя как ще го задам като no repeat. Така. Сега това е в когато го описвате в някакъв стил. Може би ще е хубаво да си опише някакъв стил. Това е предефиниране на background, съответно repeat по X само. Без repeat по Y, no repeat, ето background, repeat, no repeat. Така че аз ще трябва да си опиша един стил, моите неща, които вкарах там, margins и така нататък. Ще трябва да задам някакъв стил на тази таблица. И сега ще забележите как ще прехвърля компоненти от индекс файла ми. Ето тези всичките, които са тук. Ще го опиша като Table, примерно, или no repeat, ще се взема само background image. Така. Сега ще го взема.
Съответно, тези широчини, височини мога да ги взема всичките. Хайде, нека първо да се опиша стила. Пирам ги, отивам в My CSS. Ето тук, къде са моите неща. Затова разделих. Ще си направя един нов стил. Ще го кръстя My Table. Background. No repeat. Така, отварям и затварям кадрови скоби. Съответно, минавам с Enter на нов ред и тук си копирам всички неща. Сега имайте предвид, че някои от нещата ще бъдат по различен начин. Примерно, вече не се описват с равно, а се описват с две точки, след това точка и запитая. Съответно, сега ще задам border, две точки, ще задам 0 и след 0-та ще задам две точки. Така. Понякога не всички неща са ми необходими, но сега ще се опитам да го направя в правилата на CSS. Слагам две точки, 100%, махам кавичките. Съответно, височината ще използвам директно това нещо, което имах. Сега имайте в предвид, че може да се окаже, че някои от нещата ми няма да работят коректно. Цел спейсинг, цел падинг няма да го викам. Сега тук не съм сигурен, че ще сработи, но точки. Имайте в предвид, че когато допуснете някаква грешка, така, font size, border 0, white, height, background, image. Сега, да погледнем обаче как се вика, вече в CSS как се вика background. Ето го, background, image, URL, това е правилното изсипване. Ще се върнем тук. Ще кажа ето така и съответно ето това нещо ще го изкопирам горе. Така. Следващото нещо, което ще извикам. Сега пробвам с всички тези неща no repeat. Ще се взема и no repeat. Background и no repeat. Може в крайна сметка да премахна всички други опции и да оставя само ето тези двете. My table, background, no repeat. Така, това е правилно. Надявам се, че надолу нищо не се е променило. Така. Ще си извикам, ще взема ето този клас. Ще отида в таблицата. Така, първо ще обявя класа. Това ще го взема в паметта, за да проверя дали всичко е ОК. Няма да го изтривам. И трябва при извикването на MyTable Background NoRepeat да сработи, но възможно и да не сработи. Така, връщам се в моя сайт, презареждам и да, може да кажем, че не се е повторил тук тези неща. Ги има, мога да им увелича размера. Така. Да поправим и другите неща. Ами, окей, стана. Сработи добре, въпреки че ми се струва, че не е много добре. Така че аз ще си върна всички неща, с изключение на този бекграунд. И трябва да сработи. Нека да го видя как се случва. Презареждане. Да. Ами може да кажем, че е окей, въпреки че това no repeat нещо, този клас нещо не ми харесва.
тъй като нека да погледна къде е този портер. Да. Това ми е таблицата и тя стига до тук долу. Окей. Ми приемам, че сайтът ми е окей. Ще се върна, ще поправя този портер, който имах тук. Сега има един тънък момент, само да погледна в My CSS, дали примахнах ето тези неща, защото те може да са свързани с бекграунда и там да не ми се получават нещата както трябва. Трябва да си оправя точките обаче. Така. Точките трябва да ги оправя малко по-големи, ще ги направя и евентуално може би трябва да са с по-светъл цвет. Спомням си, че някъде бяха размерът им беше бяха 11, бяха 13, извинявам се. Ще пробвам с 15. Имам някакъв марджин. Може би ще се наложи него да го пипна, не. Всичко е точно. Тук имам някакъв цвят. Това е активният ми цвят на dots. Може би трябва да го сменя с това да бъде бяло, а dots да бъде този активният, да бъде с синото. Ще го поправя. Фактически последно нещо, което правя. Така, active dot background color. Това е когато застанем над него. Само за секунда да погледна. Да, става. Ето този цвят. Значи трябва да сменим на две места активният цвят. Ще го взема ето от тук и съответно ще... ще го взема отгоре от амини от цвета. Ето този 14, който е. Ще отида отново при dot. Писанието на dot. Ето този цвят ще го променя. Background color. Това е времето за смяната. Преминаването. Така, актив. Да. И някъде трябва да имам така, курсора. Pointer. Така. Background color е B. BB. Това е с степен на сивото, обаче в коя посока е. Към тъмното е. Искам да го напиша с степен F. Може и с 3, когато са еднакви, може и с 3 да се окаже. Така. Ами сега тук това е сиво. Ще бъде подменено с синьо. Ето синьо. Това е активната. Съответно, когато смените. Окей. Превъртате картините. Първата ви е ето тази. И отивате в края. Така. Имам моя сайт е готов. Но не моя сайт, а моята първа страница. Сега ще си позатворя всички от тези неща, които отворих. Надявам се да сте запомнили къде рових. Най-важното място е именно този сайт V3 Schools. Тук има почти всичко описано. Каквото се сетите, ето имате имидж галерия. Когато кликнете, може да отворите. Съответно описано е try it cell, try it yourself, пробвайте го с друг начин, по който изглеждат галериите ви в мобилни телефони, в уебсайтове и така нататък. Твърде много са нещата, към които трябва да се насочите. В случая, за мен важно е да кажа, че първа страница е окей. Първа страница е готова, когато всичко работи. Сега ще трябва само да проверя тези неща, към къде сочат. Начало сочи към индекс, портфолио към портфолио. За мен сочи към CV. Така. И следващата ми стъпка е да реша какви ще бъдат другите ми страници. Когато съм си планирал, съм казал, примерно, че портфолио няма да имам, може да нямам слайдшоуто, или по-важното е, ако я оставя слайдшоуто, как то ще се отваря. Примерно, когато кликна за мен, в случай нямам нищо, но
но когато кликна в начало, излиза първо дамата. Тук мога да сложа повече от една точка, могат да бъдат 3, 4 и така нататък. Съответно ще трябва да добавя тези картинки. Ако искам да си направя нещо, което да бъде на широчината на изображението ми, ще го направя, като направя така, че моето изображение да бъде по-малък размер. Тук носи да бъдат по-малък размер, носи картинката да бъде широка колкото е сайта или по-тясна. Примерно, ако трябва да направя тази картинка отново, бих примерно отрязал ето така и бих я направил по-голяма, но съответно местото на картинките, фона, който имам отзад, също мога да се поиграя, примерно ето това, тази подмяна, която се получава, когато застанете над Previous and Next, може да го направите да отива към това сиво. Въпрос на игра, на мен обаче ми струва, че така изглежда доста добре. Така че решавам на всяка страница да имам слайдшоуто, ще го оставя. Решавам на всяка страница да имам този текст, но съответно тук ще поставя друга информация на всяка страница и в ето тази зона ще разположа нещата, които ще ми бъдат необходими. В случая ще заменя само, ще махна картинката и ще сложа на това място текст, че това е портфолио, а другото е CV. И как ще направя тези страници? Ми става много лесно. Всичко ми е ОК, първата страница работи и остава да се запиша, значи MyCS няма да ми трябва вече, поне на този етап. Имам си самата страница, всичко ми е описано, работи. Ами, записвам и казвам Save As. Запис като. И следващата ми страница ще се казва Portfolio. За да съм сигурен каква ще ми бъде следващата страница, ще отида в менюто и ще си взема директно името, ето го, портфолио. Така, правя първо запис като, където е индекс, вместо индекс пише портфолио. Записвам го. Съответно, понеже имам на български и на английски, ще направя следното нещо. За да се различават нещата, тук долу, където бяха картинките ми, първо ще отворя първа, след това ще отворя трета и след това ще отворя втора. Като по този начин ще разменя картинките и съответно ето ги дотове, които имам, които ще сочат към тях. Така, мога да пробвам. Тъй като тук всичко ми е наред, това съм в индекс. Сега, ето е първата картинка, когато кликна върху портфолио, той ми казва, че нямам портфолио. Имам бе, защо да нямам? Ето го, портфолио HTML. Какво съм сбъркал? Да се проверя какво съм сбъркал. Сочнето, портфолио. Да, портфолио. Това е един от неприятните моменти, като не може да разберете към къде сочи. Добре, връщам се в индекс, презареждам портфолио. Да, уебсайт, портфолио. Как казвам, че нямам портфолио, HTML. Добре, ще взема това, което търся. Портфолио HTML. Отиде ето тук и на този ще му кажа запиши като. Ще му кажа запиши го като портфолио. Някаква... Да, казвам, заменило. Това не беше ми се случвало. Окей, няма проблем. Сега тук горе, където имах флага, се спомните, че сочеше към някакви места. Сега, хубаво е, ето вече, когато кликнете върху знак флага, да сочи към същото място, към портфолио. И тук само ще добавя N. Така, тук имам да оправям портфолио. Изключително съм разочарован. Заради... О, Боже! Аз съм го записал на друго място. Как ще стане работата, като съм го записал това портфолио? Записката съм го записал в CSS. Няма да сработи.
За нищо на света няма да сработи. Така ще да отида в CSS и да се изтрия това портфолио. Виждате, когато има липса и сочи в друга посока, причината е една единствена, тъй като ето презареждам и отварям първо тази картинка. Когато отида в начало, отварям тази картинка, в портфолио отварям тази. Съответно тук сочи към сега къде съм. Сега съм в портфолио. Тук когато застане върху знамецето, тук долу сочи към портфолио, а тук сочи към портфолио English. Така, в портфолио съм за мен. Сега, това ще трябва да променя този текст, така че ще го потърся. Съответно, тук където имам това TD, ще премахна целия текст. Ще изтрия текста, който имам вътре в втората колона и ще си оставя само така. Ще изтрия с картинката. И ето тук ще напиша портфолио. Само че ще трябва да оставам си параграфа, само пиша портфолио. Тук мога да обсъбира на един ред. Записвам. Идвам в ето тази зона, презареждам и пише портфолио и е празно място. Какво ще правя на по-късен етап, ще реша. Тук трябва да променя, но виждате, че горната част ми остана същата. Кликвам тук, сменя се само картинката. Кликвам върху портфолио, изписва се портфолио. Така, мога да реша да премахна картинката, но мога и да я оставя. И клик за мен, няма никой там. Следващото нещо, което ще направя е това, където беше портфолио. Му казвам отново Save As. Първо гледам да не пропусна нещо, да не съм записал. След това използвам записката и където е портфолио, изписвам само CV. CV, но не CV, а CV и точката да не пропусна. Или може би по-добрия вариант е да изтрия всичко. Той ще си добави CV-то. Връщам се в уебсайта и ето имам и CV. Следващото нещо, което ще поправя е тук, където пише портфолио, ще напиша ще го запиша това нещо и се връщам отново в моя сайт, презареждам, кликвам върху камерното излиза това. Това е началото ми, отивам в портфолио, ето го портфолио и когато кликна върху за мен, това е автобиография. Тук може да разменя пак картинките, само че сега ще отиде тук. И първата ми картинка ще бъде трета, след това ще имам втора и тук ще имам първа. Мога да си направя с различни картинки, затова показвам как ги сменям. Другото нещо, което трябва да запиша е да поправя горе където е флага. Вече няма да сочи към портфолио, ще сочи към CV. И и тук ще бъде CV English. Така. Защо го правя това нещо? За да може, когато сменим езиците, от CV на български да отида на CV на English и обратното. Така. Сега в момента можем да кажем, че имам работещ сайт на български. Ако отида ето тук, сочи към CV. Ако кликне ето тук, ще сочи към CV English. И сега какво имам да направя? Ще трябва да направя сайта си, да го попълня. Портфолио за мен и така нататък. И следващата стъпка е да си направя сайта на английски. За да го направя на английски, ще направя следното нещо. Ще затворя CV. Ще си отворя индекс файла. Ще му дам запиши като. Тук където пише English индекс, ще добавя само едно N и по този начин направих английския вариант. Тук където са ми флаговите си остават абсолютно същите. Отивам обаче където е менюто ми. Тук където е начало го заменям на английски с Home. Където е портфолио изписвам портфолио. Където пише за мен
about me. About, хайде, about е напълно достатъчно. Тук имам някакви текстове, ако си спомняте. Тук само слагам отпред пред всяко едно нещо. Е, N и код BR. Тоест ще трябва да сменя всичко това нещо на не M, а N. Така. Опирам от това и го слагам пред всеки един параграф, който имам. Ето тук имам пак на български. Това трябва да го променя. Задължително е. Така, записвам и индекс HTML е готов. English. Как става смяната? Презареждане. Отивам на английското знаме. Само че, sorry, трябваше да отида в индекс и тогава да кликна в английското. И ето Home, Portfolio, About. Тук имам English. Оказвам, че трябва да го пипам. Тук нямам какво да пипам. Тоест, вече ми остава само да направя превод. И от тук на сетне следва следващата стъпка. Записвам го този файл и му казвам Save As. Записката. И си избирам примерно портфолио, само добавям долна чертичка English. Спазвам едно правило. По този начин в последствие ще знам, че файловете, които нямат English или български, т.е. ако избера сайта ми отначало да бъде на английски, то тогава индекс, портфолио и CV ще бъдат на английски, а на български ще бъде индекс долна чертичка BG, портфолио долна чертичка BG и CV долна чертичка BG. Така, сега тук ще премахна някои неща. Изтривам го това нещо. Ще оставя само клетката да я има. Тук където имам този текст плюс картинката, премахвам картинката. И ето тук изписвам портфолио. Така, записвам го. Горе проверявам дали сочат флаговите ми към индекса, към портфолио. Индекс също сочи към портфолио. Точка. Не трябва да допускам грешки, изписвайки линковите. И след като съм записал Save As, вместо портфолио изписвам CV. И тук, където имам портфолио, т.е. всичко свързано с портфолио, го заменям с CV. CV. CV, долна чертичка English. А това също трябва да бъде с малки, защото при мен в момента ще работи. Но в момента, в който го кача в интернет, това, че съм използвал главни букви, няма да сработи. Така, продължавам надолу, менютата са окей, сочат на правилното място, слайдшоп е окей, тук където пише My Portfolio, ще сложа My CV. И записвам и мога да кажа, че в момента имам вебсайт. Отивам на български. Така, ето го начало, ето го портфолио, ето го за мен. Ако кликна върху английският, отивам в About и ето My CV. Място, където мога да пиша, задължително трябва да променя тези текстове на английски. Тук нямам какво да пипам. Когато кликна върху портфолио, ето портфолио, ето го и началото. Съответно, когато отида в началото, защо на английски? Извинявам се малко, малка грешка. Трябва да се върна към менюто и тук, където сочат менютата, където са линковете за портфолиото, ето тук портфолио де пише, трябва да сложа English, CV, където сочи, трябва да сочи към
English и индекс, където сочи към English. Поправих сега само в първото меню. Сега ще се взема ето тази таблица. Ще си я копирам. Това ще го запазя. И ще отворя бях в CV English. Ето това CV. Трябва да го поправя с... Sorry. Първо го затворя. Не трябва да им бъде с главни букви, защото това е най-опасното нещо. Отварям го. Ето това ще го поправя да бъде с малки. Тъй като в Windows тук щеше да работи, но в... когато го кача в интернет, няма да работи. Отивам там, където ми е менюто и заменям цялата таблица. Записвам English. Отивам пак в и заменям цялата таблица. Така, да проверим какви ги свършихме. Така. Отиваме в начало, начало, портфолио. За мен обръщам на английски от About, моето CV. Кликвам върху портфолио. Английски. Home. Английски. About. Английски. Кликвам върху български. Отивам на автобиография. Отивам в портфолио на български. Кликвам на английски. My portfolio. И фактически моя сайт е готов. Частично. Трябва да се направи портфолиото, да добавя тук информация и съответно CV на български, на английски, да се направи моята автобиография. Така, ами това беше днешната лекция, в която говорих за направа на оформяне на сайта, извикване на шрифтове от сайта на Google Fonts или евентуално тяхното копиране в собствена папка, извикването и чрез стилове. Направихме си слайдшоу, за което използвахме сайтът v3school.com. Показахме оттам, копирахме стилове, копирахме кода за самото слайдшоу, копирахме JavaScript, който поставихме в тялото на моята страница и след това, след като направихме страницата да работи, създадохме всички останали страници, които са необходими. Сега, ако отидем там, където е папката ми, ще имам 6 файла HTML, като всеки един от тях е напълно работеща страница. Съответно, те са 3x3, 3 страници на един език и 3 страници на друг език. Имам папка Images, които са всичките ми картинки, които ползвам. Ако обаче трябва да сложа картинки, които не са част от функционирането на сайта, например са от портфолио, бих могъл да си направя примерно една папка Pictures и когато правя портфолио си, да не викам от Images, а да викам от портфолио и така нататък. В CSS имам стил, имам и един друг стил, който бях изкопирал, но на този етап не ми е необходим. Остава само моят CSS. И съответно, ако трябва да кача нещо в интернет, ще трябва да кача ето тези 6 страници, плюс папка Images, плюс папка CSS. Гледайте следващата ми лекция, която е в YouTube и която ще можете да разберете как става качването на уебсайт в безплатен хостинг, а по същия начин се качва и в платен. Благодаря за вниманието, това беше за днес.